Ти знаеш ли какво е мелница в шахмата? Този пример бели са на ход. Нека да видим какво е мелница в шахмата. Накратко, това е редуване на шах и открит шах. Офицера пази топа, но за да открием шах, трябва да направим открит шах. И то по възможно най-силният начин. Вземайки топа, това унищожава още един защитник при черните и обявяваме шах, открит шах. Когато царят се върне, за да стане всичко форсирано, отново даваме шах, царят отново се връща в ъгъла и сега се приготвяме за втори шах. Този шах, съответно, може да бъде и смъртоносен, като бъде финален. И обявим мат. Това се получава, когато дръпнем топа на G3. По линия G всъщност няма значение къде ще го мръднем, дали ще е G6, G5 или G4. Все едно става мат. Бум! Топ G3, мат. Ако тук се полукомите, може да вземете абсолютно всичко по пътя на седма линия по този начин и най-накрая да се сетите да дадете мат по линия Г или да продължите да се храните с повече фигури. Това е личен избор, но разбира се, че най-доброто продължение е мат. Надявам се забавлявахте с мелницата. Последвайте ме и за още съдържание. Благодаря!